Почвам да снимам. Откъде я дойде тук? Да. Снимам те. Ето, какъв си красив. Кирчовика, показвай, сяда да видя. По принцип тази година не става, защото заради лоши очи. Гледай сега. Да, не от мене, извинявай. Преграната дъска. Да, аз знаеш, че основи не дам. Да, но преграната дъска се разкувала. Ето. Това също е роботика, е това. Да. Това си е роботика. Първите отвъдки сега, по-ранните. Може да и от Моисей. Това е сложено така само колкото За бройка. за бройка да има. Нищо пролета, като ги продаваш, мога да кажеш, че на 9 рамки. Чисти. Значи, да ви кажа наистина храната. Гледай ги тези жълти. Овсае. Ние тези жълти пчели направо му съсипват тези жълтите пчели. Значи, го. Погледни ги. Тут Моисей. Тук има Моисей. Има Моисей. Аз Моисей го познавам. Добре. Той има и от едните, и от другите. Щом ти е дал? Да, от Моисей. Ти не се запознаеш с Свети Петър, Моисей. Значи пак казваме, Кирчо видя, от 4 дена ги хранен тези пчели. Не са оттам, откъде си мислиш тия пчели. Оттам са, няма откъде да дойдете. Нещо по поведение не са, ама нищо. Що па ми разбира на мен главата тия работи? Майката от тук. Дойди са, нали? Не. Майката не става. Опа! Аз съм, че смачкам главата как се движи, ама? Не. Да, ще разбирам аз от тия работи. Не, аз няма да смачкам, че гоня бройка, сега ще дадат по 8 лева на кошер. Добре. Убия ли майката, то няма майка, значи не е кошер. Аз ще ти пратя друго. Добре, бе. Та си хубава, като гледам, те ми прилича на Карпатка. Да. Карпатика. Аз не разбирам от породи, има си там хора, къде си учат за тези обиталния индекс. Обиталния индекс мога да мера само на кокошки. Ясно. Ай сега да не я пребиш, късно за смени. Иначе не видяхме търтеи. Което не... Да ти показвам ли тук? Ще го правя. Дай. С пръста ги ще го. Оближи пръста, сега поне си опиташ медо. Тази година си опиташ ли медо или да свалям от колата един буркан? Почти. Странно, ма добре работи. Почти. А защо се заземяват отзад? Бъди ги питай, бе. Може да ли бъде цялата срамка? Не да знам. Не още не сме, не ги заземяваме. Сега да не кажеш... Дали път ужили време? Сега погледни, гледай с прашец. Гледай. Опа, свали прашец. Гледай. Ама че те черпи па прашец. Гледай. Ама те ги дразнате, те са. Другото го ожили пчела. Така ще си го вадите, да не ги влиза от троичката. Остави вече, пчела говориш за вадене, едно време само за вкара. Тази същата. Знам. А тя сега ще ви каже на другите. Че отвънка една мечка ме роди в кошер. Напълно съм го с питки. Побъркал си бая питите, Напълно съм го с пити, каквито има. Слабишко семейството, жегата голяма. Заминат. Аз не знам, бат Данчо май приключил с правенето на децата, като гледам как си носи оди с скинените гащи. Без искам ти снимах скинените гащи. Сега, може да му сложим на програма дъщица тук. Може, ама ако имаме. Имаме, ама... Сложи тая оригиналната. Та ще сложим. Кой не е виждал оригинална? Гледай сега да ни направим някой било. Показваме. Втора мължили. Откъде каза, че не ме жилива пчела, втора мължилива. Така. Ама я се покуси ръка, нали знаеш, така работа. Ти стой. Ама на моите пчели. Ето. Ама от годините имаше и от моите некои. Има от време на време се яви некой звер. Да. Ето. Слагаме го той. За до година вече Господин Дончев ме научил вика. Слагаме по едно топчен си. Изобщо не се... Сенсея? Сенсея. И какво да правим? И така. Това е, приятели, останете си със здраве. Както обича да казва бат Данчо.
Може би ще снимаме. После ще се снимаме с доматито. Доматито, да се подчертай, не доматито. Да. Доматито във вид на салата сега. И с ракийка или с мастичка, ще видим. Хайде, че ние трябва да наливаме. Хайде, трябва да наливаме, чакате много кошери. Останете със здраве. Хайде.